Здравейте, Ягодки. Сега ще пробвам кучешка храна. На Роял Канин е най-хубаво, заради това нея ще пробвам. И ето е кучешката храна. Току-що си махнах космите от нея. Надявам се. Е, тук съм пропуснал един, да знаете. Baby, calm down. Съжалявам, че се обърна. Три, две, едно. Добре, че имам протеини в нея. Докъде стигнах заради вас, ягодки? Случва ми се да взем по едно зранце, е така, но толкова с много кучешка храна. Се отрова някой ден заради вас, бързо да пия вода. Това нещо пак е по-вкусно от пастет закуска, категорично. Направя антиреклама на пастет закуска, в Руси го пробвах. И изпих 5 галона вода. Общо взето, пресуших цялата Дунава в русенската част. Дай спаде с нагоре, се абонирайте за канала. Чао!